Здравейте, хора! Сега още нещо не съм събрал, така че ще... Мисъл, ще се опитам... Ще видите как се опитвам да, нали, въобще да го направя. Така, сега първо ще вземе, нали, някакъв си герой, да има на бробал, защото сега ще да губа и така нататък си. Да пробваме на соло най-десния мап. Така, о, нов мап, аз почекам. Аз мисля, че на някой друг, а не на този. А, не. Охо! Много яко човек, има много тики. Аз ще не знам какво говоря. Ето, аз мисля, че има такова на... От! Не хабя демидж! Не хабя демидж! What? Не хабя демидж! Наха, не хабя демидж, какво? Това е... Е, гати бъга. Хора, това е много голям бъг. Умрях. Чакай, пробиме. А как ми дадат токени, бе? Ихо, давайте ми токени, искам да си отворя мега бокса някой ден, са няма да е този. Не, си игра с колта, имам от двата гаджета, така че аз ще взема по-якия, който е, въобще има смисъл, а не другия безсмислен с патроните. Ето го, имам сико, имам сико. Тик! Тик-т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 ик
играе с Тик, защото аз съм един ганяр, който убива, който обожава да убива тиковци. Един гигантски килър на Тик. Така. Така, сложих някакво пинче. Значи за втори път ми се случва, нали, да не хабя демидж на такотика. Чакай, аз ще хабя ли? Не хаби демидж! Ама не, чакай. Ще го пробваме така надолу. А, хаби. Вече хаби. Гледал съм в TikTok как се прави. Как смисъл се е случвало, ама... Не съм гледал в TikTok. Как в TikTok? Не, тук съм гледал в YouTube, ама... Не знам какво точно. Абе, само никой пука ли му въобще или не поговора. Май не, така че пробваш да отиме друг разговор. Така. Пускам си гаджета, за да разберат хората, да се шокират. Аре, бегай! Аре, бегай! Бегай от мене, бегай! Бегай, бе, бегай, бе, ху! Аз могнах на Брок, аз съм му приятел. Ма той дали ми е приятел на мен, не знам. Не хаби демидж, хора, виждате ли? Не хаби грам демидж. Това е нещо малумно. Пускам си гаджета и съм ще го отрепа. Що и то гаджет хаби много малко демидж. Много малко демидж хаби. Просто не знам. Толкова малко демидж хаби, че... Не знам. Ще игра с Елпримо. Айде. С него съм добър. Напроме как ще станат нещата. Така. Просто не знам как. Не хаби демидж. Чек. Той замразява. Как ме замрази, човек? Как ме замрази? Той нещо. Не престани. Тъп гаден. Brawl Stars. Supercell. Искам да пожелам си тия Supercell да престанат. Ама най-ще желая Crow. Очек. Аз знам защо, защото ми е 20-ти ранг. Затова сега се падам с прота. Friends. То да не ме гръмне. Братче, той ще ме гръмне. Братче, той е хитър. Хитър Петър. Петър ти се казваш, бе. Аре бе. Чао. Довиждане. Бай. Драгвай си, гад. Хубаво, че лутът, че му е по-смислено от твоя. Аре, скачи бе, чакам те. Скочи бе.
Скачай бе, скачай бе, моето момче, скачай, май бой. Скочуй! То да не ми прави хватка, бе. То само чака, май. Ето бе, ела бе. Ела бе, ела бе, ела бе. Бе, то бе, то бе, аз... А, то ме чакал мене, нали, да съм такова ми за това. Ба, чао, че, чао, че, чао, си, не ми си, чао. Изхвърли го на некъде и аз умрех. Просто не знам. Получавам токени! Почти стигнах мегабокса! Нани! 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 Значи с Нани съм ги отрепал. Ама сега не знам колко ще съм ги отрепал. Но не е сигурно още колко. Така. Ако не сте оставили лайк, оставете, и ако не сте се абонирали, абонирайте се. Дина Кълбих. А, шелка! Шели, шели. Това е Спайк! Спайк! Не помощ, не помощ! Ох! И на всичкото отгоре са Стар Пауър. Окей, той е с Стар Пауър, че... Ме хубаво, че... Ма човек, ти откъде знаеш, че си, че съм тука? Откъде знаеш? Къде за нас? Тайн агент. Не, сега пускам силата и е край. Така, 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 така. Ау, чу, гадост! Толкова съм слаб на ползването на лутове. Тука да не дидва някой, бе. Ехо, ехо. Ехо, боже, ехо, ето хо. Не ме оцени, не знам как. А, what the fuck? What the hell? А, пш! О, как? Не натисна хулта! И защо не ми дава мръсните точки, бе, човек? Искам да набра тоя боксинг много отдавна. Следващото видео, в което ще се опитам с трути усилие да правя анбоксинг, искам много да ми се падне втори легендарен герой, защото имам, да, втори, имаме една легендарка, която е един безмислен Санди. Санди, който е един от най-слабите герои за мене. Човек. Аз съм 13 000 купи. Едгар. Едгар, аре идвай бе. Аре бе, идвай ако имаш грам. Идваш ли? Скачи ми, скочи ми. Аз съм готов. Скачи бе. Скачи бе, скачи бе. Скачи бе. Пър! На, идвам за тебе. Аз не очаквам. Аз не очаквам смисъл и така, нали, лута да ми се върти. Щупих кутийката, не щупих. Самия брок, не го убих. Окей, сори, бре. Ай, си взима павърчето, аз му помагам, ама той не ми помага. И типа с гаджета ще ми бегаш. Няма къде да бегаш. Няма, моето момче, няма. Шелка, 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 шелка. Съсутка! Съсута, брат. Човек, има ли сокчета? Какво става? Няма ли, има ли метеориди? Какво? Какво има и какво няма? Човек, искам да отида на място, къде си пусна лута. Тара, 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 пиша, бум! Ще разбий го. Тан, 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 дин, тан, дин, тан, дин. Ева, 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 ева. Победа, хора! Аз го размазах! Ура! Ма не ми дава точки, за което... Защо да викам ура? О, точно 13 400 купи! Вау! Ура! Това не знаех. Аз още не очаквах, че мога да стигна толкова много купи.
Май аз съм някъде за класацията на Боста за най-силен герой. Аз познавам си. За най-силен акаунт съм някъде на нулевото, май. На нулевото. Аз ще е проблем дори. Аз по какви баталори бе тя там да греш. О, след аз забрих минуто. Само тази папара, кое е със ут. Е, няма как да е със ут. Е, има как, ама трудно. То, Пайпър! Дай на майк! Господинчо, дай на майк! Аз искам да погледна. Ехе, аз съм некъде другаде. Я в Local BG. Я по Brothers. Brothers с... Чек, то ме 524, къде е минимума? Къде е минимума? Къде е минимума? Чек, тя 700 купи някакви прота с остава шелка. Трябва си оди... 800 купи. Къде е спа? 760 купи. А с стик? Не ми с стик ми е интересно. Какво? 724 бе човек тя. Тя са се побъркали буквално. Аз па не имам кръв. Така че не участвам в класацията. Че аз с колет съм много напосредно човек. Как тя ми с 80 купи бе? Кого на уръвс? О, техните ми е такъв. 22 ранг. Я Байран. Аз па Байран. Това е сърч. На мен 31, на това минимума е такова много. Ще взема Дарила да видим колко са. 488 на тях и също. Човек, тия са някакви велики, просто чакай ще погледна това първенеца. Тя какъв е този акаунт. Ето го, найди. Ето какъв клуб е. Какъв е този клуб е. 3 милиона вече, искам и аз съм там, ама... А, той си много купи, бе! И е затворен! Дат Амбър му е най-много купи. Това 8 бит... Значи на Амбър няма как да ми изпревари, не. Че кола на Урасма е 31 ранг! Ти сериозно ли? Айде за 10, окей, ама... 31 ранг. Не, как? Не мога. Леон! Имате ме всичките герои. А ти кога най-малко? Тик. Едгар му е... Едгар. Трябва и искам и си ясна като профил човек. Толкова искам да имам такъв акаунт. Ама... Дарил. Дарил ще взема аз. Да, Дарила. Аз в него не съм играл много отдавна. А, да не питай с Руса. Няма да питам и няма да говоря с Русата колко дълго, не, колко дълго не съм играл. Чек, аз преди минута. Само когато изпечелих, изиграх няколко игри, нали аз си имам. Да си ми е, нали, някой 15-ти такъв ранг. И това е. Значи като цяло повечето видео ще са ми такива. 20 минути. Повечето видео... Карълчето ми. Ехе, умря. Пум! Призвиквам ви, нали, вие на отделно устройство, да гледате сега този клип и да играете с мене. Предизвикателство. И това ще хабе ли демин да го убия? Чека, аз нямам време сега да пробвам да тествам глупости. Защото не трябва да съм на първенец. Първо място плюс 10 купи. Плягейн. Хора, сега ще ви снимам до кое място сте. До кое място сте.
Хора, стигнах на 6-то място, минус една купа. Еми, стигнах на 6-то място, доволен. Бих един, който беше култ. Ага, пробвам с Клоунърс. Новия генерал, тая игра. Йее! Барлей! Подсещам отново, моля ви, абонирайте се за този канал. Харесайте това видео. Моля ви, направете го за мен. Направете го за мен. Уху! За мен и канала. Дали бе, човек ще умърна много, още малко. Направих му един кил, сега е така, тук го довършваме. Хедшот. Аз съм с 4, нали, ултимейта още. Едно прави 4. Тара е само с едно. Тара на бачката. Човек, тук всички се избиха буквално. Не, значи, какви са. Тя са се избили. Е, сега тук ще се избият Франк да замразява нитичката. Човек! Аз го убих. Брои се, че аз съм го убил. Пил, пирил, би, кил, чао. И хора на първо място, плюс 10 купи отново. Не знам, ама мой късмета с Клоунърс е по-голям, така че няма да спра да игра с него. What? Аз много искам да си максна Дарил, ама нямам монети. Мисъл, за апгрейдване ми е, за да си го максна. Той ми е 8 и го мога да си го апгрейдна, ама нямам пари! Хора, ако имах 1250 коина, бих си го апгрейднал. Бих с удоволствие да си го максна Дарила, да ми е първия макснат бролер. Ама не знам какво става, човек, сега тия му убиват. На всяка втора игра му убиват, чекаш. Не знам. Взимам бе, айде, шок. Хора, още малко ще трябва приключвам клипче. Така. Не, мре, не, мри, мри. Мари шелка! Ми кажа, че аз се хилна, бете. Ми хилна се, точно. Ехе! Как бе са суда? Пръзна копа! Не съм доволен, грам! Това ще бъде посредни грам, съм сигурен. Това ще пробваме с колата, какво ще стане. Това е работичката. Си гледаме. Пускам гаджет. Дарил АФК. Не, АФК вече онлайн. А то го май ще го довърши. Точно мене бе. Като ме виждате с гаджет, само ще ме убивате бе. Чекни, мина и една минута и ме убиха. Ух, значи. Не, ще взема Рико вече. Аз от Рико колко време съм играл? Май година. Не, година не съм играл с него. Все пак аз имам Brawl Stars от много години. Е, аз по много години, от една година я имам. Така че, да. От една година. Стига, го бях купи, бе! Не, ще се тресна с едната го ако продължи. И сега няма ми да дай квестове май, за да мога да си направя един прекрасен боксинг. А, боже! Един път направих боксинг. Не се правил боксинг всъщност. Айде бе, гадост! Ами хора, това ще видео, надявам се да ви харесало, ако е така дайте един лайк и се абонирайте, бай!